Добро утро! Гледате сутрешния блок на DSTV във вторник. Аз съм Йорданка Голганова. Здравейте! Аз съм Кирил Кирилов. Пожелаваме ви хубав ден от целия екип на сутрешния блок. Сега, кратък анонс към темите. В края на месеца изтича срока за подаване на данъчните декларации и за физически лица. Оставя ли за последния момент българинът подаването на документа към държавата? По тази и по други теми ще разговаряме с говорителя на Териториалната дирекция на НАП Пловдив. И още, какъв е вкусът на виното на надеждата? Писателят-публицист Михаил Кръстев за романа-трилогия «Виното на надеждата». Един нов поглед на събитията, свързани с априлското въстание. Как смятате, че трябва да бъде отбелязано решението на съвета на министрите в Брюксел, след което Пловдив официално ще бъде европейска столица на културата? Анкетата, която направихме вчера, за да разберем какво е вашето мнение. А сега да кажем и основните акценти в новините. Какво ще следим днес? Ще следим дали Здравната каса ще реши дали да разблокира 60 милиона лева от своя резерв, за да бъдат покрити дефицитите на онколекарствата, както да бъдат изплатени и допълнителните пари, които са изхарчени в болниците през първите месеци на годината. Тази връзка само да кажем, сигурно го има и в новините, че днес има работна среща на ръководствата на онкологични центрове в страната, именно по този повод. Как ще се финансират от тук насетне онкоболните? Да, точно така. Освен това, в Гърция, в гръцката столица се издирва 4-годишно българско момиче, което е изчезнало в района на площад Омония в центъра на столицата. Освен това, днес започва националния онлайн кръг Цветна олимпиада, който се организира от Сдружение България Това си ти, както и факта, че Българският червен кръст организира кампания благотворителна за пострадалите в Непал от земетресението. И за работната среща, за която ти спомена, също ще кажем няколко думи. Подробностите. Добро утро, 28 април. Към новините, с които започва денят. Българският червен кръст обявява национална благотворителна кампания в подкрепа на пострадалите от земетресението в Непал. Дарения се набират на банковата сметка на червения кръст или чрез изпращане на SMS на кратък номер 1466. Днес Здравната каса решава дали да разблокира 60 милиона лева от резерва си, за да покрие недостига на средства за онколекарства и да плати изхарченото в повече от болниците през първите месеци от годината. На заседание на надзорния съвет на институцията се очаква да се обсъди дали дейности като ражданията и хемодиализата могат да бъдат извадени от бюджетите на болниците, така че да не бъдат ограничавани финансово. На предишното заседание на съвета, което се проведе в средата на месеца, стана ясно, че тази година на касата няма да достигнат около 35 милиона лева за лекарства за онкоболни. Проблемът е, че първоначално в оперативния резерв на здравноосигурителната институция имаше 310 милиона лева, а сега са останали 110 милиона. Ако от тях се вземат още 60, Здравната каса ще остане с резерв за 2015 година от едва 50 милиона лева, още в края на април. Полицията в Атина издирва 4-годишно българче, което е в неизвестност от 21 април. Ана Борисова е изчезнала в района на площад Омония, в центъра на гръцката столица. Детето е с кестенява коса и кафяви очи. Всички гръцки медии се включиха в издирването на изчезналата от центъра на Атина 4-годишна Ани Борисова. Непрекъснато информацията се излъчва по телевизорите с молба, ако някой я е видял, да се обади в полицията. В информацията се поставя акцент, че животът на детето се намира в опасност и трябва да се открие много скоро. Властите непрекъснато отправят молба да съдействат граждани, ако са били свидетели на случая. Полицията работи по няколко версии, като основната от тях е отвличане. Днес започва националният онлайн кръг Цветна олимпиада, организирана от Сдружение България си ти. Право на участие в електронното издание на Цветна олимпиада имат учениците от посочените училища, които се класираха сред победителите в областния кръг на съревнованието в Пловдивска област. Представителите на учебните заведения ще премерят знания със свои връстници от цялата страна. Националният онлайн кръг в Цветна олимпиада ще бъде финалният етап в съревнованието, в който се включват ученици от цялата страна. Участие в него могат да вземат възпитаниците, които са се класирали на първия кръг в състезанието.
Работна среща между ръководството на комплексния онкологичен център в Пловдив и ръководството на специализираните болници за лечение по онкология от цялата страна ще се проведе днес. Ще бъде обсъдено финансирането в онкологичната помощ и законодателните промени, които предстоят в онкологичните болници. Освен предложенията за законодателни промени, една от основните цели на срещата е да се избере контактна група, която да бъде авторизирана с протокол от събранието и се осъществяват срещи с всички институции. Преди това, негово високо преосвещенство, Пловдивският митрополит Николай, ще отслужи молебен за изцеление на онкоболните днес от 10 часа в параклиса Света Богородица при втора база на комплексния онкологичен център. Още акценти от Пловдив и региона ще намерите и на информационния сайт dcnews.bg. Утро с DCTV продължава до 10 часа. Останете с нас. Днес ще има променлива, по-често значителна облачност. Преди обяд в Западна България, по-късно на много места в страната ще има превалявания от дъжд, придружени с гръмотевици. Вятърът ще е слаб в Източна България до умерен от юг-югоизток. Максимални температури от 18 до 20 градуса в северозападните, до 23-26 градуса в южните райони. За района на Пловдив очаквана максимална температура около 26 градуса. Над планините ще има значителна облачност и на много места ще превали и прегърми. Ще духа умерен по високите части до силен вятър от южната четвърт, който след обяд ще се ориентира от запад и при вечер ще отслабне. На 1200 метра дневната температура ще достигне 13-14, на 2000 метра около 6 градуса. Над Черноморието ще се заоблачи, на места ще превали, възможно е да прегърми, вятърът ще бъде слаб до умерен от югоизток. Температурите 16 до 21 градуса, вълнението на морето 2 до 3 бала. Атмосферното налягане е по-ниско от средното за април и ще продължи да се понижава. Ограничава се движението по участъци от републиканската пътна мрежа на тежкотоварни автомобили над 12 тона с повече от две оси, различна всякаква техника, селско-стопанска, земеделска, трактори, специализирана строителна техника. Това е за официалните празнични дни, целогодишно за периода. Последният работен ден преди празниците от 16 до 20 часа и последният почивен ден от 14 до 20. Тези ограничения важат за следните участъци от републиканската пътна мрежа. Автомагистралите, с изключение на участъка Хармали Капитан Андреево от автомагистрала Марица, Ребърково Ботевград, Русе Велико Търново, Пловдив Харманли, Доран Колак, Варна Бургас, околовръстното шосе на София, Симитли Гоце Делчев, Пловдив Смолен и Бургас Царево. Забраната се отнася за всички периоди, в които е определен повече от един почивен или празничен ден и не важи за моторни превозни средства, които извършват превози на опасни товари, живи животни, бързо развалящи се хранителни продукти и товари на температурен режим. Още една информация за автомагистрала Тракия в областите Пазарджик и Пловдив. Има въведено ограничение на скоростта на движение до 90 км в час в участъка от 63 до 90 км, а до 1 май в област Пазарджик има ограничение на движението в посока Бургас в участъците от 60 до 62 км и от 64 до 69 в посока Бургас. Фиксингът на еврото се запазва 1.95583 лева. Доларът се разменя за 1.80727 лева. Британската лира се продава за 2.73084 лева. И швейцарският франк се търгува за 1.88659 лева.
Пловдивският окръжен съд осъди мъжът, опитал да запали Джумая джамия. Магистратите признаха Виктор Александров за виновен в това, че на 5 януари е направил опит да запали сграда на мюсюлманското настоятелство в града. Ралица Дикова проследи тази тема. Добро утро! Добро утро на вас! Добро утро и на нашите зрители! Нека да кажем, че това е първо заседание по делото, което е завършило с присъда. Дали тя е окончателна и можем ли да кажем, че това решение на магистратите беше очаквано или изненадващо? Присъдата не подлежи на обжалване, окончателна е на първия ти въпрос. На втория въпрос, може би очаквано от мнозина, защото Виктор Александров, мъжът, който е обвинен в опит да подпали Джумая джамия, се призна за виновен. Делото се разгледа по процедурата на съкратеното съдебно следствие, което означаваше, че той трябваше да получи присъда, която е под размера, който е указан в закона за подобно престъпление. По принцип закона предвиждаше от 3 до 8 години. Една година, която произнесе вчера Пловдивския окръжен съд, означава, че точно се спазва указаното една трета от закона, че трябва да бъде присъдата в този случай. При първоначален строг режим, така е оповестено поне. При първоначален строг режим, което си е точно според закона. Тук няма две мнения по въпроса. Дали да бъде или дали да не бъде. По-скоро интересното е какви са фактите около цялата история, защото някакси така мимоходом се споменаха едни обстоятелства, които на пръв поглед изглеждат наистина меко казано странни, защото човекът е изпил значително количество алкохол, седяйки в градинката срещу Джумая джамия, решила, че трябва да бъде запалена, отива, купува от бензиностанцията нафта в бутилка, която по принцип е забранено и не би трябвало да се продава такава нафта, да се пълни в бутилка, след което се връща, прави опит да запали едната от стените на Джумая джамия. Тя обаче не угасва и той подпалва саксията. И за това, че е подпалил саксията една година. Нека обаче да чуем неговия адвокат какво каза, защото той каза интересни неща. Значи в обвинителния акт е записано, че е направил опит да запали джамията, която е в центъра на града. Това са фактите и обстоятелствата, има достатъчно доказателства, има разпити на свидетели, има записи. А употребил ли бъде това алкохол или не? Доста. Доста. Това може би е много обяснението. Алкохол, както знаете, само сваля задръжките. Но в конкретния случай не може да играе някаква оневиняваща роля. Така че... Имало ли при това някакъв план да направи това? Ще ли последно метод? Не. Моя клиент е импулсивен, обикновено нещо се получава, идва. Но момент той се сеща за нещо и го прави в момент. Поне от данните по делото излиза точно такива изказвания имало, нали, пред свидетели. Какво е казал? Едва ли не, че виждате ли, не може в европейски град да има джамия в центъра. Това е в общи линии. Какво се съжалява ли за сторената? Естествено, че съжалява. Значи след като въздействието на алкохола е минало, той отдавна съжалява, но вече връщане назад няма. Това е естествено. Да кажем всъщност кога влиза в сила присъдата? Присъдата влиза в сила веднага, след като я постанови вчера Пловдивския окръжен съд, а пък веществените доказателства по делото ще бъдат унищожени, както нашите зрители видяха. В съда бяха приложени даже и двете бутилки бензин, които Виктор е бил откраднал в опит отново втори път да запали джамията. Добре, ти вчера проследи и още една така информация. Пловдив става част от глобалната седмица за пътна безопасност. С какви инициативи ще бъде свързана тази седмица? Първо да кажем, че това е третата седмица по безопасност на движението, което е обявена с решение на Организацията на Обединените нации. Вчера заместник-кмета на Пловдив Александър Държиков обяви, че Пловдив ще се включи в тази седмица, като се обезопасят и осветят 20 пешеходни пътеки. Нека обаче да видим повече подробности от самия него.
Пешеходните пътеки са изградени през месец април. Имам предвид, че са извършени изкопните работи, заземявания, възстановителните работи и са дадени на дирекция по строителство да се отбележат в подземния кадастър, което знаете, че е много важно. Тествани са пътеките и в чест на именно тази глобална седмица 20 от тези пътеки, които се намират в различните райони на град Пловдив, ще бъдат осветени. Поетапно продължаваме осветяването на още пешеходни пътеки с план до края на лятото, имам преди до 1 септември, тяхния брой да достигне общо между 60 и 70. В момента тяхния брой е 31 с тези 20 пътеки, които ще станат, имайки преди, че миналата година осветихме 11 пешеходни пътеки и които по мнението и на пътна полиция и на обществото са нещо много добро за повишаване безопасността, особено нощно време на пешеходците, които пресичат през платното за движение. Всъщност, Александър Държиков каза и още нещо. Започват текущите ремонти вече на пътната инфраструктура с подновяване на маркировката. Точно така. 180 000 лева са отделени от бюджета за тази цел. Освежаване на пътната маркировка и разбира се, най-интересното, което ще се случи тази седмица, е експерименталното полагане на така наречената шумяща маркировка, която първоначално ще бъде на булевард Марица. Ние с вас вече говорихме какво представлява така, така че няма да се пускам в повече подробности. Факт обаче е, че в всички улици на Пловдив ще бъде освежена пътната маркировка, както? Защото тя наистина има нужда. Както и на велоалеите също ще бъде сложена маркировка. Да, да се надяваме, че тези велоалеи наистина ще бъдат така малко извън темата, но понеже стана въпрос за маркировка и се сетих така, каза булевард Марица, от колко време стоят затрупани тия камъни, никой не работи там. Да се надяваме, че проектът ще приключи на време и ще можем да си караме велосипедите, когато трябва. Къде има камъни? Така е положен бял чакъл. Няма значение. Това беше едно така мое лирическо отклонение. Благодарим ти, Ралица, за това включване. Ние продължаваме нататък. Продължаваме с прегледа на печата. Твоят ден, регионалното издание на Пловдив, Пазарджик и Смолен. За Пловдив, Пазарджик и Смолен на Труд 24 часа, разположен днес на една страничка, 4 акцента, сега ще ги кажа набързо, откриват с грандиозно шоу на 23 май пеещите фонтани. Най-мащабното шоу подготвя Пловдивската община за 23 май. Край възстановените пеещи фонтани, 5 дни по-рано съветът на министрите в Брюксел официално ще обяви избирането на Пловдив за Европейска столица на културата през 2019. Всички говори много уверено за това, дано котка да не ни мине път. Макар до сега да не е имало случай, в който да бъде отхвърлена нечия кандидатура, стигнал до този етап. На церемонията ще присъства и кметът Иван Тотев. Ето какво казва той. Подготвяме общоградски тържества, които трябва да надминат голямата наздравица на 13 септември миналата година пред Римския форум, когато журито за пръв път огласи, че номинира Пловдив за престижното звание. Каква е реакцията на пловдивчани всъщност след малко? След прегледа на печата ще чуете и в анкетата, която сме подготвили. И Discovery снима филм за тепетата. Една от най-гледаните световни телевизии е заявила желание за снимачни дни в Пловдив. Обяви заместник кмета по културата Стефан Стоянов. Медията излъчва на 45 езика и има 3 милиарда абонати. Това е обявил нейният шеф Жерар де Фрувил по време на 6-та международна среща на туроператорите в Пловдив. Никоя българска община не може да докара Discovery, защото това е изключително скъп лукс. Но Пловдив привлече този медиен гигант, който сам реши да направи продукция за нашия град. Това е резултат от работата ни през последните години. Казва още градоначалника. 20 зебри светват нощем. По темата, която коментирахме с Ралица Дикова преди малко, прожектори ще осветят 20 пешеходни пътеки на възлови места Пловдив. Те са в различни райони на града и ги пускаме по случай глобалната седмица по пътна безопасност, заяви заместник кмета Държиков. И последният акцент е, че свършиха парите за заплати в вазовските машиностроителни заводи. ВМЗ има право само за една заплата.
и аванс. Това алармират от подкрепа. Причината е затворената площадка Фиганово заради взривовете на 21 март и 14 април. С темата за арестите в КАТ Пловдив започва пък вестник Марица. Полицай прикривал убиец на пътя. Шестима катаджи задържани за участие в незаконна схема при регистрация на коли. Единият от тях е обвинен, че е прикривал дори убиец на пътя. Пътното происшествие е станало на 6 декември миналата година на пешеходна пътека на булевард Христо Ботев, когато е бил блъснат възрастен мъж, който по-късно, след като е откаран в болница, е починал. Според данните, полицаят е посъветвал шофьора да се смени с друг човек, за да избегне наказателната отговорност. Това казват разследващите. Всъщност, за цялата акция на прокуратурата на трета страница може да се прочете още. А днес всъщност ще продължим да следим ситуацията, защото има и последващи действия със сигурност. Нови приятели във Фейсбук пък ни жилят с SMS и менте. Всъщност става въпрос за това, че мошенници жилят потребителите на Фейсбук чрез нов вид телефонна измама. Тарикатите регистрират фалшиви профили, подковани са снимки на хубави момичета, атакуват виртуалното пространство с покани за приятелства. Веднага обаче, щом жертвите приемат, измамниците започват обработка с молби за услуги. Примерно да ги подпомогнат с SMS за участие в различни игри, след което пък те казват, че вложените пари ще бъдат върнати на кафе, последващо кафе. Имаме нов официален празник, 23 май, отново темата, която и ти коментира. Дефицит на онкото удари 713 000 лева. Още веднъж нека да кажем, че днес предстои работна среща на ръководствата на различни онкологични центрове тук в Пловдив по настояване на доктор Калин Калинов, управител на комплексният онкологичен център в Пловдив, на която ще се дискутира именно финансирането и промени в законодателството всъщност по отношение на това как да продължи действието на тези центрове и как всъщност да се финансират те. Детските игри табу в тревата на парка изгониха с пръскачки хлапета от зелените площи в Цар Симеоновата градина, катерили се по паметниците. Двама общински охранители изгониха децата ми, които се играеха в тревата до детската площадка в Цар Симеоновата градина. За нелепата случка казва обидената пловдивчанка Магдалена Петкова. Вчера по обяд тя завела двете си момченца на една и на 4 годинки в парка, за да се порадват на топлото време, да си поиграят. Като всички деца, хлапетата най-много се радвали, че могат да видят и да тичат на воля, да лудеят в зелената трева до люлките. Трето детенце се присъединило към тях. В същия миг обаче до тях дотичали двама охранители, наредили децата да излязат незабавно от зелената площ. И последен акцент, 6000 се подписаха за по-ниски данъци. Само маркираме този факт. Всъщност подписката, знаете, е по инициатива на Патриотичния фронт. Какво е твоето участие в насиненото око на премиера Борисов? Ти по отношение на факта, че аз имам тук и там дръскотини ли? Благодаря ти, не се бях сетил, че има такава връзка. И ти сама се призна. Не мога да си обясня. Защо му е синьо окото на премиера? Надявам се, че може да се обясни, защо имаш дъскотини. не съм виждала снимката. Приятно усмихнате, така явно няма проблеми. Нищо му няма. Да. Пък да го е ожилило нещо, откъде да знаем? Защо трябва непременно да е пострадал от удар? То, че е от удар е. Въпросът е дали е от тенис, наистина. Добре. Мъж заля с бензин непозната на гробище и я запали. Много странен случай. Това е всъщност водещото заглавие на първа страница на 24 часа.
54-годишна жена е залята с бензин и запалена на гробището в Кюстендил. Само бързата реакция на хората край нея са успели да я спасят от сигурна смърт. Тя е с 25% изгаряния и в тежко състояние. Темата продължава на 6-та страница, но няма да се спираме в повече подробности. Всъщност, като стана въпрос за снимката на Бойко Борисов, с бушонирано дясно око се появи вчера премиерът на заседанието на консултативния съвет при президента. Близки до министър-председателя успокояват, че е от удар с топка за тенис. Интересно интервю на 15-та страница, в което кметът на Солун, който е 73-годишен, втори мандат и мисля, че беше обявен за кмет на годината в южната ни съседка, доста успешен управленец, той твърди и е категоричен, че костите на цар Самуил трябва да бъдат върнати в България и нашия владетел да бъде погребан по-християнски. На 15-та страница може да прочетете това интервю. И още един акцент от 24 часа, при да продължим с стандарти. Сега намериха нашия студент, който беше изчезнал в Непал. 12 българи са били до епицентъра. Сред тях са и Стоян Маринов, както и трите му деца, които, слава богу, са невредими. Темата е разработена на 24-та и 25-та страница на ежедневника. 16-годишните да гласуват, предложение на депутат в ГЕРБ умуват да променят изборния закон, като в Австрия. Младежите навършили 16 години да гласуват. Революционното предложение, което може да прати близо 30 000 тинейджери пред урните до година, е на депутата от ГЕРБ Георги Андонов. Той огласи своята идея на заседание на парламентарната група. Преди дни повечето му колеги подкрепили тази промяна, която предстои да бъде и поставена на широко обсъждане. Според така него, младежите на 16 години вече са достатъчно информирани, по този начин ще бъдат и мотивирани да се интересуват от случващото се в страната и по отношение на политическата ситуация. Бойко Борисов казва пари за армията, ама до година, до 2024-та ще влезем в рамките. Всички в НАТО го знаят, това отсече премиерът. Всъщност, какво ще се случва от тук насетне, не знам. Ако мислиш, че ме питаш, но аз не знам. Не знам. Едно интересно предложение на Европарламента, всъщност ракията с стряскащи надписи като цигарите, поставянето на предупредителни етикети върху бутилките с алкохол в страните от Европейския съюз ще обсъжда Европарламентът на пленарната си сесия тази седмица в Страсбург. Ако предложението бъде прието, бутилките с алкохол ще се продават с предупредителни послания, подобни на тези върху кутиите за цигари. Всъщност, идеята е да се предупреждава за опасностите от шофиране в нетрезво състояние, както и за последиците от употребата на алкохол при бременност. А идеята всъщност е да се намали злоупотребата с спиртни напитки. Аз не знам доколко в страните от Европейския съюз употребяват толкова твърд алкохол и ракия, като визирайки ракия. Мисля, че те са по-скоро на ликьори и на вина. Няма да коментирам това. Добре, надей. Бизнесът си прави колажи. Още един от акцентите на първа страница на вестник Стандарт. Бизнесът ще може да създава колежи и да участва в управлението им, за да си подготвя и кадрите. Всъщност, една тема, която нееднократно сме коментирали и тук в нашето студио, която всъщност се залага и в новия закон за средното образование, че бизнес и образование трябва да вървят ръка за ръка. Няколко акцента от вестник сега. Министерството на здравеопазването слива 9 болници, съкращава 400 души от администрацията. Дейностите на отделните заведения обаче няма да се обединяват. На трета страница можем да прочетем.
Нека да кажем още няколко изречения. Сценария с миналогодишните... Само да кажем, че това е в София. 9 болници в София. Сценария с миналогодишните протести заради урязаните болнични бюджети може да се повтори и тази година. Столичната лекарска колегия алармира, че до края на годината проблемите в здравеопазването ще ескалират. Притесненията им са породени от променената методика за финансиране на болниците, намеренията за сливане на болници също така. ГЕРБ подработва почвата за въвеждане на частен фалит, пък пише на втора страница на вестник Сега. Още преди да е изработен специален такъв закон, възлови депутати, след които и шефа на правната комисия Данаил Кирилов, внесоха проект за промяна в закона за задълженията и договорите, с които се предлага въвеждането на абсолютна 10-годишна давност за погасяване на каквито и да е задължения на граждане. С изтичането на този срок се погасяват всички необезпечени вземания срещу физически лица, независимо от прекъсването на давността. Това беше цитат. Разбира се, изключение правят отсрочените и разсрочените задължения, уточняват още колегите от Вестник Сега. И още едно заглавие от ежедневника, изработеният от Висшия адвокатски съвет противоречив проект на закон за адвокатурата, който вече 2 месеца тресе юридическите съсловия, притесни до толкова депутатите, които го внесоха в парламента, че те вече са готови да се подложат на проверка за конфликт на интереси. Спорният проект предвижда адвокатите да станат задължителни посредници в отношенията на фирмите с всички държавни органи. Тази инициатива, нека да припомним, предизвика огромен скандал сред всякакви юристи, нотариуси, юрисконсулти, счетоводители, брокери на недвижими имоти и т.н., понеже пазарът за техните услуги значително ще се свие. Така завършваме прегледа на печата и продължаваме с анкетата. Премиерата на пеещите фонтани ще бъде само част от общоградските тържества за официалното обявяване на Пловдив за Европейска столица на културата. Както нееднократно споменахме тази сутрин, на 23 май града ще празнува решението на съвета на министрите в Брюксел, а заседанието е на 19 май. Как смятате, че трябва да бъде отбелязана тази дата? Какво искате да се случи в града през този ден или според вас? През 2019 година Пловдив трябва да покаже способностите си да защити тази титла. Разбира се, визираме управата и отговорните институции. Вижте следващата анкета. В положение, че толкова голяма чест е оказана точно на Пловдив, как така да ни трябва? Защото може да стане прекалено пишно и разточително. Ми едва ли? Това е голяма чест, каквото да се говорим. Със сигурност би трябвало и като цяло и България стане по-известна в света. И Пловдив като цяло е един много красив град. Много. Не знам какви пари разполага общината, но би трябвало да се отбележи по някакъв начин. Какво очаквате като събитие, като културен календар да се случи? Може би нещо като филм ли да бъде направено, за да могат повечето хора, защото да разберат какво се е случило в Пловдив във времето назад. Естествено, че би трябвало да го отбележи. Сега колко пишно зависи от финансите, както знаете, в наши дни. Животът е труден, пари няма, но все пак би трябвало да се намери някакъв начин да се отбележат тези неща. Това несъмнено е важно, добре, ще има добър ефект. И значи, аз ходатайствам, така да се каже, да се отбележи това с някакво тържество. Пожелавам да всичко да мине много тържествено, много приятно и така, с добри резултати в бъдеще. Пловдив е уникален като град в цяла Европа. Какви конкретни събития очаквате или нямате конкретни очаквания? Слушам по радиото, така радвам, че това има някои инициативи, но не мога да ги изборя, да ги помня всичките, но знам, че има. Най-добрият вариант е с културни мероприятия. Какви? Какви? Концерти. Какви са вашите очаквания? Ами очаквания, значи аз имам едно предложение. Концерти на открито. Защото има много хора, мои съграждани, които са материално недобре. Те имат голямо желание да отидат в
концертните зали, в театралните зали, но не могат да си го позволят това. И може би ако има една сцена на открито, не една, няколко, защото Пловдив предлага уникална възможност да има сцени на открито, ако има едни такива сцени, мисля, че хората ще бъдат много доволни. Ми дава някакви мероприятия, много хора, безплатно ядене, безплатно пиене и така нататък. Имаме ли достатъчно пари да си позволим подобно нещо? Еми, това не мога да го кажа като цяло. И така, общо зато не знам. Може би да се намери. Може да се намерят. Съм привърженик. Идеално. Колкото по-голямо е събитието, толкова по-добре. Телефонът е 260-485, на него може да приемаме вашите сигнали, а също така може да го използвате, както и другия ни телефон и имейл, за да кажете кое е мястото, което посетихме с Дани, където обикновено има някакъв инфраструктурен проблем или друга нередност, или пък виждаме, че общината или пък общността около определено междублоково пространство си е свършила работата както трябва. Обещаваме, че скоро време ще ви покажем и така вече различни добри инициативи на общността, както ти каза. Но нека да видим сега къде се намира нашият екип. Вие знаете, ако ни дадете верен отговор, имате шанса да си спечелите и награда. Скъпи приятели, продължаваме със следващото място в Пловдив, което, както може сами да видите, е превърнато в истинска клоака. Обадени се наш зрител на редакционния телефон. Само ще кажа, ще издам, че се намираме в зоната на широк център. Повече подробности за това място може да ви каже моята колежка Йорданка Голуганова. Не само мръсно, но и прораснало с треви и храсти е това място. Намира се в близост до няколко жилищни блока, в които със сигурност живеят много деца. Задаваме ви и поредният въпрос в нашите игри. Играем тази сутрин с издателска къща Хермес. Книгата, която те ви подаряват е Благодаря за преживяното с автор Валери Трирвайлер. Изчезна ми аутокюто, съжалявам за това. Всъщност, за първи път... Признай се, че не можеш да произнесеш тази дума. Трирвайлер. Добре. Какво му е трудно? Нищо. Всъщност, за първи път животът на действащ държавен глава е описан скандално и толкова откровено от негова бивша партньорка. Въпросът към вас е, кой е именно той? Кой е държавният глава, описан в книгата? С френски произход е. Три възможности. Жак Ширак, Франсуа Оланд или Никола Саркози. 0700-199-33-utro@dctv.bg са възможните отговори. Добро утро! Кажете. Давахте един репортаж на главната ли беше нашите съграждани давах интервюта. Да. Казвам, откъде се имат пари на този младеж, да някой каса това нещо, дете нещо. Ами 14 милиона са давали за зелено алей. Вие знаете ли какви са ви алеите?
на гара Пловдив, някъде 10 метра, 10 метра, и слиза до за бутилите. Оттам къде ще е този респект? Петър покрай, гарата покрай, линията на това, на градона фурна. Там също 10 метра и пак ще е на пътя. Какви сте е вярвали? Това не е вярвали. Това само са преноси на пари. 14 милиона. 14 крещи, тези тя. Кой ще ги вземе? Имате претенции? Имате претенции, господине, за велоалеите и за това как те са позиционирани и как са направени. Добре, благодарим ви за това обаждане. Ние вече направихме един репортаж по темата. Явно има много недоволни хора за това как се изграждат велоалеите. Така че ще продължим да следим тази тема. Така, нека само да продължим и да анонсираме, че въпроса за играта с салони Катя Стил можете да намерите на информационния сайт dcnews.bg. Вчера играхме с най-новата ни всъщност игра. Тя е с торти колекция. Тук, в нашето студио, обявяваме въпроса. Него също можете да намерите на сайта dcnews.bg. Така че възможности има много. Вие се обаждайте с вашите предположения за отговори. Сега продължаваме с редовните рубрики Тонус и хороскоп. Рибена рецепта ви предлагаме тази сутрин. Скоро не сме готвили съм готвил. Такива морски дарове, така че и аз съм. Така че нека да кажем какви продукти са ни необходими, след това как да се приготвим и самата рецепта. 4 риби карагьоз са ви необходими като за начало. Те са основна част от тази рецепта. Както и маслините, разбира се, с които ще пълним. 20 грама зелени маслини с лимон, 20 грама зелени маслини с чушка, черни маслини също така, връзка магданоз, връзка копър, щипка сол, черен пипер, 2 супени лъжици зехтин и сокът на един лимон. Има и сос специален. Да, точно това гледам, какви продукти има за соса. 30 грама изпечени орехи, 3 броя филийки, хляб, кофичка кисело мляко, скилитки чесън, оцет малко и отново сол, черен пипер на вкус и сокът на един лимон. Как да се приготвим тази пълнена риба с маслини? За сосът всички продукти се слагат в кухненски робот и се смелват до получаване на хомогенна смес. Така сосът всъщност е готов. Плънката на рибата се приготвя като маслините, копъра, магданозът се режат наситно, добавя се зехтина, черният пипер, солта, сокът на един лимон. Всичко това се разбърква добре. Всяка риба се пълни с плънката, като се затварят с клечки за зъби, за да не изтече плънката при печенето на самата риба. Така напълненият карагьоз се оставя в хладилник за 24 часа, отгоре се поръсва обилно с сок на лимон, пече се на скара, а при сервиране се полива с самия сос. Като гарнитура можете да си приготвите картофи соте или пък пържени картофки, салата от картофи, така че всякакви варианти, зелена салата. Чаша бяло вино задължително трябва да прибавите също така. Добър апетит! Продължаваме след малко с новините. Снощи на 27 април, денят, в който Кочо Честименски започва боя с башибозуците за защитата на Перущица по време на априлското въстание, Народната библиотека Иван Вазов представи романа трилогия «Виното на надеждите». Автор е родения в Перущица, израснал в Пловдив, писател, публицист и журналист Михаил Кръстев, който вече е в нашото студио. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители! Как мина представянето с нощи? Да започнем с това. Да, добре. Доволен съм, че дойдоха хора, залата беше препълнена и така започна съвсем естествено един разказ за априлското въстание, за героя Кочо Честименски, който на 27
април изстрелва със своя револвер 5 патрона и така обявява боя срещу башибозуците, срещу турците и по-късно вече срещу тази редовна войска, предвождана от Рашид Паша, дори с едно оръдие. Художествен разказ или историческа книга? Аз съм се занимавал от 40 години с Априлското въстание. Писал съм много, познавам документалната така история на въстанието, доколкото е схванат, е описано от по-късни публицисти и журналисти и от професор Константин Гълъбов, който също роден в Перущица. Но оттам нататък има две линии. Вече другата линия, това е Кочо на Иван Вазов и на Генчо Стоев, Цената на златото. С Генчо бяхме приятели, добри приятели, обсъждахме темата за Априлското въстание, психологията на въстанието, участниците в него, неговата книга. И мога да кажа тук, че аз съм до някъде причината да Генчо да започне писането на втория роман Завръщане, тъй като той тогава работеше в Пловдив, живееше в Пловдив и така. Документалистиката е полезна до толкова, доколкото да попадна в атмосферата на самото въстание и да потърся опорни точки и героите. Оттам нататък вече творческото превъплъщение на тази документалистика си остава чисто писателска работа и плод на едно въображение, което да издигне и събитията, и героите на общо човешка такава основа. Просто читателите да видят, че в тази това събитие има проява на голяма човещина и човешка такава психология, характерна за човека въобще. Всъщност, четейки резюмето към вашата книга, се казва, че един нов поглед представяте на Априлското въстание. Има ли малко известни факти или пък по-иначе ли ние така чисто сме чели и учили в училище за този акт и за тези събития? Да, обикновено даже наскоро учените коментираха темата на въстанието, но обикновено се смята, че клането в Батак е така характерно явление, което е предизвикало световната така общественост. И благодарение на това, на тази безпомощност, на това клане, има намеса на великите сили, има намеса на Русия, обявяване на война и така нататък. Но трябва да правим разлика между клане и убийство в самото въстание. В Перущица се случва една 5-дневна борба, в която има убити. Убити не само от въстанниците, но двойно повече от башибозуците и от редовната войска. Значи, ако в Батак всичко е минало така просто като клане, безпомощно. Като че ли не е имало съпротива? Да, никаква съпротива. В Перущица е водила 5-дневна борба, включително и с редовна турска войска и две оръдия. Значи най-напред е било по-малкото оръдие, докарват по-голямото оръдие и започва така събарянето на двете черкви. Народа в последна сметка се е стекал в двете черкви
и оттам започва истинската борба, за да се стигне до самоубийствата вътре. Самоубийства не поради психически разстройства, не поради някаква лудост, а по-скоро поради желание за свобода. Желанието за свобода е нещо безпределно. И като не можеш да го осъществиш в реалност, просто слагаш край на живота си. Спас Гинов убива 5-те си деца. Той е бил член на комитета. Кочо Чистеменски убива вече жена си, детето си и така нататък. И от тук тези кървави сцени в самата църква подбуждат и народния поет Иван Вазов да напише едно от най-хубавите си стихотворения Кочо. Вие казвате, че в книгата ви присъства и лечителя, който да. Се извисява над всъщност, всички... Втората част, не? Трилогията. Той присъства в цялата трилогия. Да, така се казва втората част. Да. За мен беше особено важно да разреша въпроса с българите мюсулмани и българите християни. Затова първия роман се казва Опрощението. До това опрощение обаче стига лечителя. Това е един образ, който го намерих и казвам, и си казах, че това е ангелски образ. Ангел, който е слезъл в България и който има брат, когото очаква. И това той го преживява в църквата, червената църква, така наречена, а тя всъщност се казва Света Богородица, край Перущицата, е от 4 век. И там той преживява нещо, някакво възвисяване, което го довежда до това, че на тази земя, между българи и всички други народности, и всички други религии, трябва да има братство. И тогава, всъщност, ще се осъществят идеите, мечтите, и то под образите на вярата, надеждата и любовта, тъй като от 4 век или малко по-късно има запазени техните образи в тази църква. Лечителя проповядва братството, лечителя лекува без да гледа на вероисповедание, на народност и така нататък. И тук направих една връзка с Васил Левски, който казва в едно от писмата си, че в България всички трябва да бъдат братя, да живеят като братя, независимо от техните различия. Така че в такъв смисъл той дава един друг път, духовен път на развитие, в който казва, че най-сетне Каин и Авел трябва да се проумеят, и човек с човека трябва да заживее като брат и да разрешава проблемите си като брат, като истински братя. Не само като кръвни братя, между които настъпва често така насилие, но и като братя с всички хора на земята. Казва се романът Виното на надеждите. Да. Това нещо символично ли е? Какъв е вкуса на виното, надеждите? Българина познава само по онова време, познава само вкуса на мавруда. Мавруда е изконен стар тракийски сорт, с който дори се пили, който са го пили героите на Илиада. И той бил привозван тук по Марица, може би от Пловдив, по Марица, до легендарната Троя, където преди боя и след боя са пили маврут и са го пили не само гърците,
а и троянците. Да. Значи той и по морето минава после. Да. По морето, тъй като е била плавателна. Да, да. Марица е била плавателна тогава. И така. А вече в преносния смисъл, виното на надеждите, това е когато човек е обладан от една надежда, тя му действа като вино. И непрекъснато го кара да... Това има някаква връзка и с навазо в пиянството на един народ. Има ли или не? Препратка. Не. Добре. Не, но пиянството на един народ е там в няколко века, тайно и полека, нали, народа порасна за няколко века. Това не е толкова. Тъй като 100 години е било подготвено априлското въстание, преди това. От всички наши възрожденци, светци и така нататък. И в последна сметка, то е всъщност въстанието е само един въоръжен път. Един път, въоръжен път, за да покажем на света, че можем да се борим и с оръжие и можем да си даваме живота за свободата и достоинството. Това ли вижда окото на светеца в последната част на книгата? Така сте го заглавил. Какво вижда всъщност накрая? Окото всъщност на светеца е окото на свети Иван Рилски, който когато бомбардират черквата, нали, лечителя вижда една икона разсечена по средата. И оттам го гледа само едното око на свети Иван Рилски. Това ми беше повода за такова. Но и дори това едно око на светеца вече му подсказва, че нещо е оцелял. Че има надежда и така. Особено така удоволствие ми достави сътворяването на любовта между лечителя и перущенската вдовица Лика. За това вече няма да говоря, тъй като... Нека да не издаваме повече от сюжета, за да може да е интересно на читателя. Всъщност, каква идея, каква цел имате с тази книга? Да погледнем всички ние по друг начин на този исторически акт. Или да обогатим. Ами време е. Време е. До сега е натрупана голяма документация. Българите го познават това въстание. Но и вече да го направим, да го възприемаме като някакво морално и духовно явление, в което особено моралната стойност, примерно поведението на бай Иван Арбаджията или поведението на тези по-обикновени хора, които са слушали Левски и са били възприели неговите идеи и са тръгнали, дето се вика, без никаква друга духовна подготовка, освен с Библията, тръгнали са да се борят за свобода и по някакъв начин са го постигали, по друг начин не са могли и така. Казахте 40 години, че изучавате априлското въстание. Кога обаче узря на така идеята да напишете и книгата? Това е много... много скъп въпрос за мене, защото аз мислих, че трябва да пиша като Иван Вазов, като Генчо Стоев, че трябва да пиша за самото въстание, за неговите герои, но изведнъж при тези промени, които настъпиха, аз започнах 4 години да чета философията и психиатрията, която в България през комунизма беше някакси не достигаше и нямаше откъде да се прочете. Примерно, ако... Освен ако не е марксизъм или ленинизъм. Да, да, да. И 4 години аз се осамотих в моята къща в село Чурин, тук, пак в Родопите,
И четох и 96-та година започнах. 10 години го писах романа. На ден по лъжичка или не знам по какво. Но и се съобразявах и с влиянието на луната върху земята. Има дни, когато словото се лее, и има дни, когато стоиш, немееш и луната някак си, и земята не ти позволява да говориш и да пишеш. Вие сте носител на наградата за литература Оборище също така. Да. Кога получихте и за какво? 2011 година. Значи аз отидох и представих си книгата на професор Дойно Дойнов, Бог да го прости, в комитета Левски и фондация Левски и в сдружение на българските възрожденски градове. Това е едно доста така представително сдружение. И 911 година те прецениха, че 2011, че тази награда може да бъде дадена на книгата Виното на надежда. И това, аз съм много горд с това нещо, защото още като писах, мечтаях, че трябва да говоря на Оборище. И това се случи точно на 2 май, произнесох своята реч на Оборище пред народните представители. И там казах, че преживяването на априлското въстание е това, което всеки българин трябва да преживее. Сам. Сам да го преживее. Това е път към свобода, към вътрешно освобождение. Както казва Левски, неща да съм турски и никакъв роб. И така, като го казах това си, помислих, че на всеки българин му личи дали е преживял или не е преживял априлското въстание. Да, добре, така е. Благодарим ви. Благодарим ви за това участие. Пожелавам успех на книгата. Аз ви благодаря. Благодаря. И здраве. Благодаря. Ние продължаваме с следващите гости след много. Броени дни остават до крайния срок за подаване на данъчни декларации за физически лица в Националната агенция за приходите. Как протича кампанията? Това ще питаме нашия гост Божана Илиева, говорител на НАП Пловдив. Тя е вече при нас. Добро утро! Добро утро! Добре заварили? Добре дошла! Остават колко? 3 дни? Да, ако броим и днешния ден, остават точно ти 3 дни, тъй като 30 април е последния законов срок, както за подаване на декларациите, така и за плащане на дължимия данък по тези декларации. Научиха ли се хората да не използват последните дни или очаквате навалица? Ами, ние непрекъснато си имаме от 2 седмици насам, си имаме всеки ден така един доста постоянен поток от клиенти. Но все пак се наблюдава едно намаляване на хората в последните дни преди крайния срок, което смятаме, че се дължи на така по-масовото използване вече на електронните услуги, особено след като от тази година им дадахме възможност на нашите клиенти да подават и годишните си данъчни декларации с ПИК-кода, с персоналния идентификационен код. Разбира се, това е все още само първа година, откакто този ПИК стана така безплатна алтернатива на електронния подпис и с него могат да се подават тези годишни декларации. Така хората като за първа година нали, малко мнително се отнесоха към него, но мисля, че постигнахме един много сериозен напредък през тази първа година по отношение на онлайн декларирането. Страна говоря на физическите лица, защото фирмите вече си имат един много така добри практики, установени правила в електронната комуникация с нашата администрация. Така че смятам, че следващата и последващата година вече съвсем ще намаляват опашките в последните дни преди края на кампанията. Нека да кажем, имаме ли цифри, статистика, колко данъчни декларации са подадени към вчерашна дата, например?
Да, към края на вчерашния работен ден 39 000 годишни декларации, конкретно от физически лица, които са декларирали доходите си от предходната година. И радостното е, че от тези 39 000 декларации, една трета, т.е. почти 13 000 са подадени точно по интернет. Което е много сериозен ръст, тъй като до миналата и по-миналата година физическите лица, които подаваха по интернет декларации, бяха може би едва 10% от общия брой. Mm-hmm. А сега вече има сериозен ръст. А колко още се очакват? Очакваме, ако съдим, нали, по справки от предишни години, миналата година бяха подадени около 50 000 декларации, така че очакваме още около 10%, но имайте предвид, че в пощенските клонове, където на гише се подават декларации, не като писма до нас, а на гише с входящ номер, има голям брой декларации, които все още не сме ги събрали от цяла Пловдивска област, така че там може би има един резерв от 7-8 хиляди декларации, които в момента са складирани там и просто очакват да бъдат прибрани. Смятам, че ще се вместят хората в оставащите 3 дни. А ако някой има притеснение, че няма да се вмести, интернет е най-бързият лесен вариант, който бихме препоръчали, защото по интернет могат да си подадат декларацията и след 5:30, когато вече нашата администрация реално не работи, тъй като работното време ни е приключило. Интернет може да се ползва и, както се казва, посред нощ и в събота и в неделя. Нека да кажем, да изборим пак какви са начините. По електронен път, по почтата на гише може да се изпрати като писмо. Точно или във вашите офиси, сградата. Точно така. Интернет дава две опции. Едната е с електронния подпис, който е платен и който обикновено се ползва от едноличните търговци, или пък с безплатния ПИК, алтернативата на електронния подпис. Това са двата варианта за интернет подаването. Пощите също можем да ги разделим, така образно казано, на два варианта. Единият е на гише в общо 26 пощенски станции в цяла Пловдивска област, като такива станции има във всички по-големи населени места в областта. Постарали сме се да го направим така, че да улесним хората от по-далечните райони, за да не пътуват специално за една декларация до Пловдив. Или пък добре опликовано като писмо. Човек обаче все пак трябва да е сигурен, че действително в писмото е сложил всички необходими документи към годишната си декларация. Служебни бележки от работодател, удостоверения, които доказват, че има право на данъчно облекчение. И тогава я изпраща адресирана до адрес улица Скопие 106. Хубаво да е като препоръчено писмо с обратна разписка, просто за да е сигурен, че ще пристигне на посоченото място. Като за нас тук е важно да посоча, ако декларацията се пусне по почтата на 30 април, най-вероятно тя ще пристигне при нас след дори 4 май, да, защото 1 май не е работен ден, официален празник, след празниците, но за нас е важна датата на пощенското клеймо. И разбира се, последния вариант, това е на гише при нас, което може да се случи днес утре или до 30 април, до 17:30. Ако има хора, които са се наредили на опашката преди изтичане на работния ден, те ще бъдат обслужени, няма проблем за това. А кога, да кажем, се внася пък дължимия данък? Срока е същия, 30 април. След тази дата вече започва да тече лихва върху главницата, която е по годишната данъчна декларация. А кои граждани не трябва да подават декларация? Ами, освободени от подаването на годишна декларация са онези граждани, които през предходната година са работили само по трудов договор. И данъкът им е авансово изчислен и удържан от техния работодател и е внесен в НАП в рамките на предходната година. Ако те нямат никакви странични доходи, било като доход от отдаване на жилище под наем или граждански договор, авторско възнаграждение, хонорар, ако също така няма да ползват някакво данъчно облекчение, било то примерно заради удостоверение от ТЕЛ-комисия, намалена работоспособност, сключена за страховка живот, лични вноски за пенсия, осигурителен стаж, или пък ако този човек не е представител на младо семейство, което е теглило ипотечен кредит, т.е. изключваме всякакви видове данъчни облекчения и неговият авансов данък по трудов договор е внесен предварително от работодателя, той не подава декларация. Но при всички останали обстоятелства трябва да подаде. Трябва. Вчера обявихте, че има една значителна част от фирмите, които не са си внесли данъка. Какво се случва с тях? Колко пари всъщност? Имаме ли яснота? Колко пари дължат на държавата тези фирми?
Ами да, това са една немалка така група от фирмите, които интересно е, че те до 31 март, когато приключи срока за юридическите лица, са си подали годишните данъчни декларации, но пък в същия срок не са внесли дължимия данък по тази декларация. Предполагаме, че част от тях не са го направили, защото имат някакви финансови затруднения, не че не знаят или не искат. Не знам, не мога да съобщя общия размер на задълженията на всички тези 1600 фирми, които са на територията на Южна България, но те са селектирани като приоритетни да се свържим с тях, защото всяко от тях дължи над 3000 лева корпоративен данък. Изключваме авансовите вноски, които те текущо през миналата година са си направили. От тези 1600 дружества, болшинството са от област Пловдив, 770, има около 300 фирми от Стара Загора, около 200 фирми от Хасково и така до 1600 от Кърджали, Смолен и Пазарджи, които също са в обхвата на нашата териториална дирекция. Това са фирми, с които вече се свързваме в момента по телефона, правят го колегите от нашия кол-център, като първата стъпка е в един така приятелски и добронамерен разговор да им обясним какви са последиците за тях заради това, че не са си внесли в срок данъка и какви са, стават последиците, отлагайки все повече и повече напред във времето внасянето на този данък. И разчитаме така на позитивна реакция от тяхна страна, на разбиране и естествено на желание да се намери начин на този данък да бъде погасен. Защото в противен случай се пристъпва към принудително събиране на задължението. А за физическите лица, ако не си внесат данъка на време, какви са последиците? Същата акция, процедура. Същата кампания ще бъде предприята спрямо и физическите лица, след, разбира се, като изчакаме законовия срок 30 април, като отново приоритетно ще се подходи спрямо нези от тях, които имат по-големи задължения, не внесени в срок. Т.е. търсим лицата, които, чието задължения имат някакъв фискален ефект за бюджета. Обикновено част от фирмите специално, които имат така финансови затруднения поради факта, че да речем те самите са изпанали в някаква междуфирмена задлъжнялост и очакват разплащания от свои търговски контрагенти, доставчици, клиенти и така нататък. Обикновено тези дружества срещаме така желание за погасяване на техните задължения и варианта, който им предлагаме е разрешението за неотложно плащане, което, при което се прави един погасителен план на разсрочено плащане на задължението, при който погасителен план фирмите поемат ангажимент за определен срок да изчистят както старите задължения, така и текущо възникващите в този период от време от тяхната настояща стопанска дейност. Но в същото време тези фирми трябва да предложат и някакво имущество като обезпечение, т.е. като гаранция, че ако нещо се случи и те спрат да погасяват задължението си към бюджета, това имущество ще отиде на публична продан. На няколко пъти споменахме персоналния идентификационен код. Нека да кажем, може би хората имат нужда още да информация да получат за него, какви възможности им дава той, какви услуги могат да се извършват чрез него и как, по какъв начин той е свързан с възможността да си така подадеш данъчната декларация. Да, това наистина е един изключително лесен инструмент. Аз самата, когато си го извадих от вкъщи в събота и неделя, им беше любопитно, нали, да следя какво се случва с моята данъчна осигурителна сметка. И това, което хората трябва да знаят, че ако сега по време на тази годишната кампания те не са си извадили такъв персонален код, нека да го направят и сега, след изтичане на срока за подаване на декларациите, защото идеята този код е да бъде вечен за всяко едно лице, което го притежава и с времето да разширяваме обхвата на услуги, които предоставя този код и той да стане вход по принцип с държавната администрация. Не само с Националната агенция за приходите, но да стане средство за комуникация с повечето държавни институции и НОИ, и Здравната каса и така нататък. На първо време този код, когато ние го стартирахме преди 2 години, позволяваше много ограничен кръг услуги. Хората можеха да си проверяват актуалното състояние на трудовия договор, върху какъв осигурителен доход работодателя внася техните лични осигуровки. Можеха да следят за какъв пенсионен фонд отиват техните вноски за пенсия. От тази година вече могат да подават годишни данъчни декларации, могат също така, това е от по-старите услуги, да подават искане за
удостоверение за липса или наличие на данъчни задължения. Така че ПИК-кода е, как да кажа, едно средство, което ни спестява първо посещение, идване до НАП, редене на опашки, за да проверим здравен статус или пък забравил съм си да си платя някакво старо данъчно задължение, върху него, знае се, върви някаква лихва и ние вече сме изгубили, нали, дирята във времето на тази лихва, до какъв размер е стигнала тя. И вместо, нали, да си правим ненужни разходки, за да проверяваме главница, лихва, задължения и така нататък, а ето сега вече подаване на декларация, ПИК-кода спестява всичко това. Той се издава, между другото, изключително бързо, да, само срещу лична карта. Само срещу лична карта, когато клиент дойде при нас, на момента се попълва едно заявление, в което заявление той сега трябва да чекне, да сложи ни отметки на това, кои услуги ще ползва с ПИК-кода. И подавайки заявлението с представяне на личната си карта, той веднага получава ПИК-а си, който ПИК е всъщност един универсален 12-цифров код, той е различен за всеки клиент. И този ПИК след това той си го пази за вечни времена. Ако нещо се случи, че го загуби случайно, трябва да уведоми НАП, за да може ние копието от този стар ПИК, който се съхранява при нас, да го унищожим и да му зададем съответно на клиента нов ПИК код, който той да си ползва. Безплатно ли е издаването? Абсолютно. Абсолютно безплатно. Ние затова го наричаме и безплатна алтернатива на електронния подпис, защото не коства никакви средства на хората. Да кажем и за кампанията, която е в училищата, свързана с касовите бонове. Тя не протича само в Пловдив, а на цялата територия на НАП Пловдив. Но Пловдив е един от печелившите градове. Да, вече се наредихме наистина между трите печеливши града с второкласника Васко, който спечели втория таблет през месец февруари. В момента участниците през месец април се борят за фотоапарат Олимпус. Последната най-голяма награда през май ще бъде конзолата, PlayStation-а. Много ученици се включват, като Пловдив, между другото, се нарежда от един от най-активните така региони в страната и прави впечатление, че с всеки следващ месец, януари, февруари, март, сега с интерес чакаме резултатите, обобщенията от април да видим статистиката каква е, но с всеки следващ месец все повече регистрирани касови бележки и за все по-голяма стойност на продажбите. Например, за март имахме регистрирани 150 хиляди касови бележки за близо 1 милион и 300 хиляди стойност на осъществените покупки. Можем да кажем, че тези 1 милион и 300 хиляди лева оборот, благодарение на учениците, с тяхното съдействие, затова защото са си искали касовите бележки, ние сме успели да предотвратим укриването на данъци върху тези средства само за един месец. Остават броени дни до края на априлската надпревара за фотоапарат Олимпус. Миналата седмица имахме поредните ни посещения в Националната търговска гимназия, в Хасково, в Димитровград. А следващата седмица пак ще имаме в Пловдив среща с деветокласници и осмокласници. Децата проявяват жив интерес и обещават да се включат, макар и вече на ръба на тази месечната надпревара, да. Но пък това, което мога да им кажа е, ако не са спечелили до този момент, да си пазят касовите бележки откакто са се регистрирали в играта, защото майската награда, конзолата, ще бъде измежду всички участници до момента. Не само тези, които са се включили през май, но от всички регистрирали се участници от началото на играта до момента. Тя ще бъде, нали, нещо като кулминация. И така, мисля, че успяхме доста да повишим данъчната култура на младите хора, защото те живо се интересуват от трудови договори, граждански договори, здравно осигуряване, как така те като клиенти, нали, на търговската мрежа да попречат на сивата икономика, задават много интелигентни въпроси. Мисля, че е полезно и за тях, и за нас. Всъщност, вие имате срещи с тях, разяснявате тези неща. Точно така, да. Обясняваме и това ще продължи. Това ще продължи до края на месец май, тъй като реално после тогава приключва активния учебен сезон за учениците. А за следващата учебна година мисли ли се? Мислиме, но разбира се, трябва да имаме съгласието за съдействие и на Министерството на образованието и науката, тъй като те са наш водещ така партньор по време на тази кампания и те определят училищата, в които Националната агенция за приходите да влезе, разбира се, по наша идея. Но ако те са съгласни и ни подадат ръка, ще го направим и за трета поредна година.
Добре, благодарим ти за това участие. Дано сме били полезни да разясним някои неща, както и да информираме нашите зрители с всичко това, което е необходимо относно данъчната кампания, а и не само. Ще продължим с което ще приключим няколко културни акцента. Книгата си «Фалшивият принц» Дженифър Нилсън разказва за Картия, където назрява гражданска война. Кралското семейство е мъртво, а претендентите за трона са много и единственият начин да се избегне конфликтът е да се намери законен наследник. Принципът е «Излъжи или умри». Конър, благородник от Картия, смята, че може да създаде такъв наследник. Четирима сираци са избрани, за да минат през специално обучение, което ще подготви един от тях за ролята на отдавна изчезналия принц Джарон. Останалите трима пък просто ще изчезнат. Сейн, че един от избраните, няма никакво желание да бъде марионетен крал, но и перспективата да изгуби не му се струва особено привлекателна. Единственият начин да остане жив е да играе играта на Конър и да използва хитростта си, за да се измъкне. Още един акцент – изложбата «Църкви и рисунки» на Лукаш Ясански и Мартин Полак. Те работят изключително и само като творчески тандем. Още от средата на 80-те години на 20 век работите им презентират много от характеристиките на постмодерното мислене, в това число поставяйки под съмнение вкоренените представи за фотография, изкуство, творци, представяне и експониране. Относително богатите им фотографски серии почти винаги изчерпват набелязаната тема, дори я смилат. По този начин реагират на документалния тип фотография от това време, която се задоволява само с идея и с търсене на тема. Ясански и Полък вкарват в пространството на чешката фотография постконцептуален подход. Циклите им ни напомнят монументалните колекции на семейство Бехер, при които сериозността на усилията, появяваща се в творбите на двамата автори, паралелно и систематично е нарушена от хумор, шега и ирония. Не на шега обаче, ние ви казваме довиждане и хубав ден! Довиждане!